Здравейте, започва предаването под лупа. Аз съм Даниела Ангелова. Пъдни вечер е един от най-важните семейни празници. В различните краища на страната народът я нарича Малка Коледа или Кадена вечеря. Вярва се, че на Коледа небето се отваря и всичко в един миг светва. Това обаче могат да видят само праведниците. На Коледа човек може да си пожелае каквото поиска, желанията се сбъдват. Ние днес си пожелахме най-голямата звезда в българската поп-музика Лили Иванова. За това вярва ли в чудеса и с какъв нов хит ще зарадва почитателите си, ще си говорим днес. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Благодаря за поканата и за уважението на вашата телевизия Европа към моята личност, към моето име и към моето творчество. Още веднъж благодаря за поканата. И аз много ви благодаря, че на този свят празник приехте да участвате в нашето предаване. По някакъв начин ще се помъчим да накараме хората да повярват в чудеса. Защото днес поне не трябва да си мислим за проблеми и за такива лоши, нехубави неща. По какъв начин вие вярвате ли в чудеса? Ох, не знам какво да ви отговоря, дали вярвам и не вярвам. Може би някой път вярвам, някой път не вярвам, но ми се иска, като си помисля нещо и като си мечтая, ми се иска то да се сбъдне. И затова по-добре е да вярваме и да се сбъдват нещата. Нека да вярваме в чудеса. Днес може би да ще се сбъднат след 12 часа. Разкажете ни за новият проект, който работите. Ами новият проект, той е вече факт. Той е вече факт, точно така. Този свят е жена. И да ви попитам все пак, Джеймс Браун казва, това е мъжки свят. Вие го оборвате по този начин? Да, с заглавието. Именно. Да. Ами те са две заглавия, аз съм си донесла дисковете. Успях да направя, да издам два диска тази година. Единият се казва, носи заглавието в името на вярата, на френският ми автор. Кристиан Хол, и които като ме чуха в Олимпия, решиха, че могат да ми напишат песен, и аз като жест от тяхна страна също я сложих на първо място и така кръстих и диска си. Вторият диск е Този свят е жена. Името дойде от това, че за първи път работя с Мартин Карбовски и той ми написа този текст. Имам още няколко текста от него, разбира се. Но това, което ми направи впечатление при Карбовски, е, че той не подходи към мене с това, че съм златна мина и че може да спечели милиони. Просто ми подари диска, подари ми текста. И всички текстове, които аз съм получил до сега, са ми подарък от Карбовски, затова искам да му благодаря за този жест. Да. Да ви попитам, все пак малко отзад напред ще тръгнем, но казахте, вие сте единствената наистина българска изпълнителка, която е била в зала Олимпия. Това е голяма чест. Да, това също така го дължа не толкова на себе си, разбира се, и моите качества са от значение, но на това, че ми беше предложено от Стефан Зашев, който ми е в момента менеджер за света, така казвам, за чужбина, но не и за България. Предложението дойде от него и аз не бях сигурна и той не беше сигурен дали ще бъда одобрена от зала Олимпия. Там има много изисквания. Първото е всичко абсолютно на лайв. Могат да се позволява се само синбек музика да звучи от време на време. На тези аз отговарях за това, че мога да пея на лайв, но те разгледаха моя сайт и решиха, че могат да си позволят да ме поканят да направя концерт в зала Олимпия. Дори продуцента Антуан дойде да ме слуша на живо. Също така и композиторът Кристиан Хол. И искам само да кажа нещо, без да разказвам подробности, няма нужда, но това, което ме впечатли от Антуан, който работи с Джони Холидей, организира неговите концерти и изобщо работи с най-добрите френски звезди. Когато аз го запитах след концерта на вечерята как ви харесват моите песни, защото казвам, вие не говорите български, и как сте ги почувствали? И той каза, ами след втората песен аз забравих на какъв език се пее. По-голям комплимент не съм получавала. Да, музиката е храна за душата, определено. Да. Добре, все пак, какво усещането да бъдете на такава голяма сцена?
Ами, ако ви кажа, че аз не помня кога съм влязла и кога съм излязла и какво е било, даже не си спомням. Даже се припънах в една стойка, в кръчето на стойката и паднах, но моментално станах и даже не помня на коя песен е станало това. Не си спомнях. Толкова голяма е била емоцията. Такава емоция беше, защото там има една особена атмосфера. Човек трябва да бъде там, за да я почувства. Разликата между българската и чуждата публика каква е? Там имаше много българи, разбира се, дошли от цял свят. Имаше и доста чужденци. Да, и доста чужденци. Усещането е невероятно. Не мога да го опиша. Спомен в душата ви ще остане. Да, всяко това е за сега най-скъпият ми спомен. Да ви върна се пак към албума «Този свят е жена». Колко песни съдържа? Колко инструментала? Ами, аз първо планирах един диск да издам, обаче записах 22 песни. И как успяхте? Ами аз като съм свободна, като нямам участие, записвам. И търся нови песни. Непрестанно работят. Да, нови песни, нови текстове, нова музика, нови композитори, нови автори. И затова сега съм обградена с много млади нови автори, като, например, моите музиканти. Оги Енев, пианист, който аз го наричам 3 в 1, защото той свири на пиано, тромпет, саксофон, нещо, което не се случва така много често. Китариста Бисер Иванов също ми пише песни. Краси Гилмезов също, Явор Кирин, който ми пише музика и текст. Аранжорът ми е Ем Бояджиев, в чието студио записвам, също така записвам и в студиото на Ачо. Така че записах малко повече песни, а които 22 песни не се събираха в един диск. И реших да ги разделя. И с това нещо се зае, разбира се, Ема Бояджиев, според стила на песните, да ги разделим в два диска. И така стана. Защото, когато аз записам, непрекъснато излиза нещо ново, което аз искам пак да го запиша. Което ви провокира. Да. И вие сте единствената българска изпълнителка, която всъщност е записала за една година два албума. Как успяхте да се справите? Това не е лека задача. Не е чак толкова сложно или трудно. Аз може да запиша още повече песни. Въпрос на време, на финанси, разбира се. Защото и на креативност при всяко едно положение. Може би, не знам. Не искам да говоря за себе си и да се хваля. Новото ви видео към песента «Камино», след малко нашите зрители ще имат възможност да я видят, но преди това нека да кажем, той е в някакъв нов чилаут вариант. Да. Защо решихте да бъде по този начин? Няколко думи и нека нашите зрители да видят тази песен. Ами, решението не е мое. Това се на моя концерт в България веднъж присъства Кирил Здравков, който живее в Виена и се занимава с музика. И след концерта бяхме на вечера и той каза, какво ще кажете, ако се направи ремикс на «Камино». Аз малко така се стреснах и се учудих, защото «Камино», тя е особена песен. Освен това, в България така наречените капацитети в кавички, винаги са говорили, че моите песни са едва ли не вече от преди Балканската война и така нататък. Не правят толкова много нови песни, обаче може да ги оборите много хубаво. Аз ги оборвам всеки ден, смятам. Извинете за моето самочувствие, но няма кой да го забележи сигурно. Което е факт. Да, но реших да рискувам и казвам да, съгласна съм. И не очаквах точно чилаут ремикс в този стил да бъде. И когато го чух, ми хареса много. Той ми го изпрати да видя дали ми харесва. Преди да бъде. Да рискувате. Да, и се съгласих. И след това, когато аз го одобрих, беше изпратен в Штатите за мастеринг на Брайан Гарднер. Кой е режисьор на клипа? Поздравленията за режисьорите. Те са двама. Александър Сано, или както е известен, Среброто, и Кирил Божилов. Много интересна е визията на клипа. Как я избрахте? Всичко е тяхна идея, не е моя. Нека да си поговорим малко и за ремикса, защото звучи някак си, ние коментирахме с вас по време на клипа, по-лирично, някак си по-нежно може би звучи. Съгласявате ли се с мен? Да, не така са го усетили аранжорите в Виена, не знае. Нека да си поговорим с Брайан Гарднер малко. Какво е усещането да работите с звезда или всъщност с професионалист от такава величина? Той е работил все пак с Мадона, работил е с Майкъл Джексън.
Ами, аз само мога да кажа, че усещането е, че аз съм поласкана, тъй като всеки би искал да работи с най-добрите, с най-големите, но аз съм поласкана от това, че той се е съгласил да мастерира музиката на изобщо тази песен. Лесно ли се работи? Това зависеше от него, а не само от мен. Лесно ли се работи с такъв професионалист? Ами, като Брайан? Да. Ами, мисля, че резултата. Резултата е... се вижда. Да. Да ви попитам за още един ваш сингъл «Черната овца» в този албум. Да ни разкажете защо решихте да го запишете. Провокирате по този начин публиката. Определено. Аз обичам винаги търся нови такива провокации, нови неща. Да, и това го виждаме. Старите неща... аз ги слагам вече зад гърба си. Не, че не ми харесват, но вече са стари. Това е като една стара дреха. Винаги новата е, дори да е по-различна или модел да не е толкова красив, но тя е нова дреха. И винаги провокирам с тези неща. И това се роди тази идея не само от мен, но тя се роди от, в студиото на Емо Бояджиев, от самия него и от Явор Кирин. И говорихме какво да направя още, какво мога да запиша. И изведнъж те ми казаха, ми опитай с черната овца. Аз така се стреснах в началото. Не знам как ще се справя. Ще бъде възприето, може би, също. Да, всъщност как ще бъде възприето. И казах, направи ми аранжимента на Емо. Ще реша. Защото аз обикновено се хващам за нещо, за което съм сигурна, в което съм сигурна, че ще успея. И няма да бъда смешна. И извинете за за моята нескромност, но аз смятам, че не съм смешна в «Черната овца». При всяко едно положение. И успях да видим и този клип, да направя, да направя това, което исках да стане. Също така благодаря на автора на тази, на музиката и на текста, Божидар Главев, и на група Ахат, че ми позволиха да използвам тази песен, да я направя. Какъв различен вариант ще видим «Черната овца» във ваше изпълнение? Ами той е тук в дисковете. Да, какъв е различният вариант? Смисъл, по какъв различен начин звучи? Ами този вариант също така зависи и от аранжимента. Значи Емо Бояджиев го е решил и остава само да го чуете. С удоволствие ще го чуем. Понеже си говорихте, че непрестанно работите и това наистина се вижда. Коя е вашата муза? Коя ви вдъхновява? Колкото и клиширано да звучи. Това може би е най-често задавания ви въпрос. Не ми го задават често, но така се затруднявам да отговоря, защото ще отговоря по някакъв странен начин. Сигурно и за вас, и за вашите зрители. Най-различни неща ме вдъхновяват и ми създават желание да направя нещо ново, различно, защото смятам, че съм най-обичаната и най-мразената певица в тая държава. И съм щастлива, че... На двата полюса. Да, че повечето хора ми обичат, отколкото да ме мразят. А тези, които ме мразят, те са по-активни. Има хора, които ви мразят. Не, няма значение. И тъй като съм певицата и на любовта, и на омразата, да се справим с двете неща, и двете ме вдъхновяват. Просто... Силните емоции. Силните емоции. Например, може да ме вдъхнови една хубава мелодия, един хубав текст, една хубава дреха, една картина. Хубава картина. Всичко, всичко мога да... Красиво може всичко да красиво може да ме вдъхнови. Но най-накрая остава пак любовта. Всъщност любовта е към публиката. Движещата сила в живота ви. Да, любовта към моята публика, публиката, която, от която получавам много любов и зареждане, разбира се. Тя е тази, която всъщност ме вдъхновява наред да с всичките останали да неща. Но всеки детайл, според мен, има значение. Това е като една машина, която не може да бъде сглобена без най-дребната бурмичка. Така мога да го определя. Но как се ражда един хит? Когато записвате една песен, когато я творите, знаете ли, че тя ще стане хит? Вие имате безспорни хитове в годините, които всеки може да запее. Не, няма рецепта за хит.
освен това автора на музиката и след това текста са тези, които решават дали ще бъде хит или не. Аз също мога да направя моята преценка, но тя е вече въз основа на текста. Когато прочета един текст, аз знае точно коя дума, кое изречение може да влезе в сърцето на моите почитатели. Това мога със сигурност, ви казвам, че мога да го определя моментално. А коя песен е във вашето сърце влязла завинаги? Камино ли? Не, не бих казала. Има ли такава песен, която ви е просто най-обичата от вашето творчество? Не, не бих казала. Или всяка следваща? Всяка следваща. Всяка нова за мен е по-интересна от предишната. Даже една стара песен, защото аз си позволявам, напоследък си позволих да възстановя много стари песни с нови аранжименти, които по един различен начин ме вдъхновиха също така. Да мога да ги запиша, да ги изпея. Така че всяко ново нещо ми е по-интересно от старото. Къде може да ви видят почитателите ви? Зависи за какво иска да ме видят. Ако иска да ме видят просто и така, са много малко местата. Това са Къде може да ви видят, къде ще изпълнявате. Два ресторанта, няма да казвам кои, защото не ми е разрешено, където мога да вечерям. Два магазина или три най-много, където мога да ме видят, да купувам подаръци на моите приятели. Имах преди, къде може да се насладят на вашата музика, на кои са ви. Песните ми могат да се чуят на концертите ми или в клубовете. Сега много скоро бех в Black Label, където беше доста приятно за мен, да не кажа. Невероятно беше. Публиката времето, беше страхотна. Времето ни напредва. Какво искате да пожелаете на нашите зрители за Коледа? Еми, това е най-светлият празник. Искам да пожелая на всички ваши зрители много здраве, много щастие, много любов и много лични успехи. Мисля, че това са най-важните неща в живота. За какво си пожелавате на вас? Какво искате да ви се случи на Коледа и през следващата година? Аз си пожелавам здраве и нови това песни. Е най-важното. И една прекрасна публика. Която вече я имате. За какво мечтаете? И това е последният ни въпрос. За хубави песни. За какво друго мога да мечтая? Това е... Много ви благодаря за това участие. Аз също така благодаря. Беше чест за нас. Искам да, ако не съм споменала някакво име, имам нови автори, както казах, текстове в имам нови текстове на Нора Караиванова, певицата. Всички я познават, младата певица. Да, много певица. Е красива и добра певица. За сега имам три текста от нея. Кога ще зарадват на нашите зрители с нещо ново? Ами, нека сега да си купят тези дискове. А следващата година, живот и здраве. Съм сигурна, че ще направите поне още един-два албума. Да, но следващата година, живот и здраве, се подготвям и за концерт. Много ви благодаря още има за това участие. Още веднъж благодаря на TV Европа. Благодаря ви, благодаря ви и на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас. Останете с програмата на телевизия Европа.